Демократична България днес заяви своето желание за участие в изборите на 2 октомври, като внесохме 8088 подписа от наши съмишленици, които поддържат нашето явяване на изборите. Ние събирахме подписите, но открито, сред хората. Много добре и ясно чухме техните желания, а именно са да довършим започнатото и да осигурим едно стабилно управление на страната.